Приятели, аз съм Цага БГ и днеска с мен е... Кажи се... Алекс. Какъв Алекс? Жили Георгиев, Не съм Жили Георгиев, това е бабка. Добре, днеска с мен е... Как беше? Прокилър БГ. И днеска ще играем FIFA Mobile. FIFA Mobile, не Mobile. За тези, които не знаят какво значи FIFA Mobile. Мобил. Да, е мобил. Това е FIFA. Тоест като FIFA 15, FIFA 16. После е кръстили мобил, защото е за мобилни телефони. За мобилен телефон. За мобилен дей. Не знам аз колко в този клип. И сега не знам също кой съм, някакъв испански отбор. Межичката го е напред. Френкс. Когато снимаш клип си 90% по-слаб. Хавил. Хелуин. Офи проми understands. Въй, червен! Още в началото! В началото на клипа имам червен. Ма това няма да стане! Това няма да стане! Това няма да стане! Това няма да стане! Бич! Как ми открадна масло? Това бях аз! Това беше бастуната. Смятай да бях... Въй! Защо винаги... Аз трябва да сменя лигата, в която съм. Не съм в испанската, защото съм в премиум лигата. Ако не знаете какво значи премиум лигата, това е лигата, където са англичаните. Аз съм... Аз съм България. Това беше на Косово. Няма да разучвам как се играе. Мисля, че повечето хора знаят, защото са снимали на нея. И като гледам се изтеглих, милиони души я знаят. Милион, не милиони. Милиарди даже. От цялата страна. А тук съм също ботове. Също ботове. Ботове, ама не се играе офлайн цялата игра, че да играете с ботовете. Просто играете онлайн с ботове. Въй! Гол! Гол! Леко я биха, ама силно така. Сега ето и ще направя. Гол! Ай сега, въй, кога стана 35-та минута? Виж колко бързо минават секундите. Ще гледам някъде клипа ми да е към 10-12 минути. Да, точно така. Дай. Много се замълчах в клипа. Ако се чуеш, защо съм без фейскам, защото не искам да се виждам. Не, че съм съмежлив. И без това, когато пуснем фейскама някой път, ни рестартира телефона и не можем да снимаме. Точно така. Трябва да го дано клипа... и наново да го дано клипа да не спре. Ако спреш, ще голям фейл. Дано клипа да не спре, тъй че трябва много неща. Изтрих цяла папка, даже тъг лайф снимките ми. Офариде гол. Това е идеално. Дай. Пусти му е. Гол. What the fuck, е? Нека са глична. И кушера в последния. Ще му подам на тос. Макар и да ни вкара. Завай моя. Шичкой! Тихо не го казвай. Завай го. Боже. Айде, се ще вкара. Кадай. Аз съм Златаря. Да, ме си, че ви казвам това. Сега послушаш клипа ми и ще го депортнат. Ще ми депортнат клипа заради тебе. И сега ще ти депортна канала. Как ме дърме. Добре, ще депортна... Аз не качвам клипове. Ще депортна фейсбук страницата. Качи ли можеш? Не сме Мога. Не сме приятели. В приятели съм те сложил, но да бръдна. Не сме приятели. Какво е? Във Фейсбук не сме приятели. Сме? Не сме. Дуспа! Кой? Нищо му няма, че и дуспа сега. Спасих я! Браво. Дай. Възможност голяма. Купи си Христо Стоичков, виж се перфектно. Той е 1 милион в играта. Аз нямам толкова.
Не замисля. Излъбнихме го, гайс. Имаме време да му нашибаме още няколко голове. Когато вкараха гол. Преди малко. 5 минути стана. Опа. О, да, точно. Скилс. Що направи скилс, бе? Ой. Стигни съм малко, бе, момче. Тихо е, също ще стигна. Нещо там изписва. Започна спринти. Браво, момче. What the fuck? Да, точно така. Идеален шпагат. Забавихме ги. Yes. Помислих, че свърши матч. Всяко холи до там. О! Чакайте и седем. Върнах се, баща ми ме извика за нещо. Дали ще е? Разбира се. Да играе един, който е 11 левел. Не. Кой си? 8. Няма шанс. Ще играе също един 5 левел. Който играе Dragon City да лайкне клипа. Ей, сега ще хит на клипа. Това е твой клип. Пресъката. Добре, но... Чакайте, малко се опея. Заседнах бюрото. Очаквай да се заседна. Да. Стига се смял. Мазите чувство за хумор. Тук виж какво става. Гол! Аз забравих, че е плешив тос. Тос не спя да се смее, хора! Сега... Трябва да го закрия в клипа. Повече няма да снимам с никого. Окей. Май за отка. Да, че съм отка. Те звали ме. Да. И от кога? От сега. Не откакто беше бебе. Ето още по-дълго. Аде бе, това не може да центира. Тук имаме 20... Виж какво става тук. Вижте, скил дриблинг. Оп. Не. Аде, не пак скил дриблинг. Какво ще кажете? Оп. Тях ти как го финтирах. Финтираме. Задна. Доспа имам ли? Кажи. Тук в тия мачо играем по... Уегъл. Нямаш ли гол? Гачи. Явно не. Хо, подаване! Възможност за кеткото. Имаме сега корнер, който трябва да се получи. Ако може и да не се получи. Имаме още един корнер. Забележителност. Давай! 0-0 завършихме. Гадно. И мисля да изигравам... Не, няма да изигравам. Клипа ще е леко къс. Или чакайте да го завършим по някакъв друг начин. Аде бе! Лига? Не. Атак мод? Не. Seasons? Не в Seasons. Life Events. Мисля да направим по едно така. И да видим какво ще стане. Това да е за клипа. Тук ПСЖ играем. Играем също ПСЖ и България. Закрили са помощника на Хауик, който в момента се опитва да го финтира. Сега възможност за побед! Побед! Мазно! От първия опит. 5 от 10 опита. 1 от 10. Нищо става.
Оп, финтирай го. Опа. Финтирай го. Оп. Ей, седвам.